Ok. Шеф, стоп. Стоп? Change driver. Change. Так. Ти вече трябва на другата седалка, но не се спаднеш от другата страна. Не знам къде си. На отпред трябва да е копчето не. Ага. Вуанал къде си. Долу стъпваш. Парки. Паркинг е там и скорост. Так. Так, так, так. Окей. Скорост. 6. Тим Кръкче. Законът за движение по пътищата. Тардио, моя това е... Аз това гледах от ясно ли? Дърпаш го към теб, да. На... Да, точно. То ти изписва от това, да. Да. Колко сте? На 3 лепа? Ми, първа е мотона, втора е мотона с ветерки, мотона тъй така трябва да са още 5, може 7 степни. А то още вчера стои така. Искам да видя как. Давай го. Ретардера. Засили го, за да можеш да чупнеш после. Това двигател, ако следи да го чуеш, трябва да седнеш на задните седалки. Засеща се, ама съвсем яко. Добре. След третата ли включва? След втората ретардера вече. Комбиниран с моторна е третата вече цялно ми търга. Поне на камионите така трябва тук да е. Също, защото той е с камионски мотор.
Каква скорост се ограничи? Еми, сега не знам това, колко би трябвало да е на 100. На 100 трябва да е. Не става номера тогава, че ни изпреварат по магистралата за 130. Те ни изпреварат това. Е, друга тема вече. Особено Алпар. Е, особено тия, които са с старите текографи, не с дигиталните. Ще може да излезе отзад, обива как е чул. The year 2016. Real test drive with real engine noise you hear. This is the most back seat, the rearest seats. Really comfy. Subscribe to Hirudov channel for more automotive videos with buses, trucks, cars, motorcycles and all other vehicles. A Setra around there. Climatization. Watch this Setra bus in another video of mine. DAF XF. Volvo. Scania. Mercedes-Benz Actros. Speeding. Pretty nice. You see no shaking. Of the year 2016. Не, ще можеш да се спреме, той ще бъде. Днес, прямо в Чумано,
аз съм продал бригач от 4 години на само връчка, всичко е автоматно. Астрали са ли? Да. Доволен ли са Астрали са? Много. Да, много са много. Да, цената ли? Пинка, например, но за 100 бъки. Аз това гледам, че пинка на бъки. 100 бъки и за това е камиона. Нищо друго. Тук повече още 200. Поръча ли ги с екстрим? Автомат. Не, освен това. Не, не, то е екстрим. Две ли, кога климатик, печка, подивник, какво му трябва повече? Защото за и тия Mercedes тема, те са бърките... много са оплъзгани. Нам нищо нямат направо. То и при Iveco е, при Iveco е гобедно така, но при нас голямата кабина е с общо за почти всички неща, които са необходими вътре, така че... Нали, тоест, то си го има... има сигурно базово, да. Значи нямат само дисплеите, където с навигацията. Те са служили са само по едно време на път. И нямат климатоник вместо... То друго там тапки вече е безполезно да оставаш някакъв вече. Това е по-скоро малко. Да, много по-скоро има вече. Много по-скоро. Слъв, плани, кожени, дълго сълзни седалки, да, сълзно легло с матрак, какво да сетиш. Но те, един минедем с дисплеите, шофьорите не знаят как да ползват. Разбираш, те са... Чубанска ръка. Не знаят да човек, ами ще един беше побил от скрин, защото не работи. Не, не, това е чубанска скрин. Не работи, аз пръсти да скрин на нещо, че става. Ами като взявам да си нещо от пъчка, не знам, че си го побил. Няма как да е. Трябва, аз като ги гледам при нас, той като да ги карвам при нас да се обиждаш, не е проблем. Само че ги пускат. Оли, фаво е, огледала. Ти видео, който всеки ден по 3-4 страница на Трим, са при нас, са това, че са го поправим. Ама и началници са си много. Не, бе, те, той не е за едно, не е то няма шофьори и те, които дойде и така, че една взема, да, кой главни. Ама няма, защото няма и предлагане. Е, много, просто много фирми са еднакът много кабилни и няма шофьори. А кадерните шофьори избягаха от това, да работят не за точно това им предвид. Еми да, трима го е там, ти да забоя, той ще се покажа. Автобусът е с дължина 12,2 метра.